Мички неблагоразумни. Сега ще ви светна за Web3 и за най-голямата децентрализирана система и какви ползи носи, за да се включите в нея, да имате акаунт. Мастер Джордж държи акаунтите. Никъде не сте такива. Банкиране за всеки. Всеки има достъп до финансови услуги. Всичко, от което се нуждаете за достъп до Ethereum и продуктите за кредитиране, вземане на заеми и спестяване, изградени върху него, е връзка с интернет. Отворен интернет. Всеки може да взаимодейства с мрежата на Ethereum или да изгражда приложения в нея. Това ви позволява да контролирате собствените си активи и самоличността си, вместо да оставяте